което ще започна в блока с загрявката, е кучептица. При кучептица главата трябва да е продължение на гръбначния стълб. Имаме правия глей в рамената и в таза. Поемаме си въздух, докосваме длан коляно. Ръката и кракът отиват в противоположни посоки, като те са в една права линия. Главата е също продължение на гръбначния стълб. 3. Изпълняваме по 15 повторения на страна. 4. 5. 6. 7. 8. 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Кръкът остава горе, прибираме краката и от тук правим 20 ритмика, за да загреем дупето. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прибираме кракът и правим 15 повторения на другата страна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тук работи коремна плосната област. 12, 13, 14, 15. Прибираме ръката и отново 20 ритмика. Този път с десния крак. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и още. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прибираме кракът до други, отново се прави ягли. Насякъде поемаме си въздух, избутваме дупето нагоре и ставаме гледащо надолу куче. Стремим се тук, колкото се може петите да докоснат плода. Аз понеже имам мускулна треска в момента на задната верига, ми представлява затруднение това упражнение. И продължаваме с сгъва на коляното на десния крак. През това време се опитваме с петата на левия да докоснем пода. Сменяме. Динамично прехвърляме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. На пръсти. Пети, задържаме. С крака ходим. С ръце ходим към краката, извинявайте. От тук клякаме, така че колкото се можем, петите да докосват пода. Гърбът с това време да е прав. В момента усещам, че имам мускулна треска и на кръста. Само едно пояснение искам да направя. Това, което няма да видите в това видео, са подскоци. Смятам, че подскоците са много рискови упражнения и без контрол, но е вероятността да сбърка човека в изпълнението и да си навреди са много по-големи, отколкото ползите. Наскоро видях няколко видеа на състезатели, които изпълняват доста грешно това упражнение. А пък сам човек в къщи, без да има и нужната двигателна култура,
Наистина риска от травма е много голям, така че тук в това видео подходи няма да видите. Както и кратки тренировки. Не съм фен на кратките тренировки. Правим това, което правим в залата. Хващаме си палците на краката. Кръста е прав. Поемаме си въздух. И се изправяме. Клякаме. Изправяме. Поемаме въздух. Издишаме. 3. 4. 5. Това е все още част от загрявката. 6. 7. 8. 9. 10. Пръстите остават напред. Ходим на цели длани до позиция планк от длани. Сега, тук колкото се може кръста, не трябва да е отворен, трябва да е подпъхнат тази към пода. Сплескано дупе, не като на повечето фитнес модели на дупени, защото това е много грешно и травмиращо за кръста. От тук, колкото се може, без да въртим таза, прехвърляме тежестта върху противоположната ръка. Пръстите на ръцете са разперени. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Връщаме обратно. Ходим на ръце. Поемаме си въздух. Бавно се изправяме. Това беше много бавно. Но тук продължаваме с 20 крека. Така. 1, 2, 3. Колената не минават линията на пръстите на краката. Петите не се отлепват от пода. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Издишаме нагоре 10. Поемаме си въздух. Издишаме 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Отново ходим напред. От тук продължаваме с стегнача мускулатура. Кръста отново застопорен за пода. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Връщаме обратно на ръцете. Клякаме. Се изправяме и продължаваме. 1, 20 крека. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ходим. Позиция планк за стопорено тазово дъно. Продължаваме с ръце напред. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
8, 9, 10. Опа! Спираме до тук. Връщаме обратно. Поемаме си въздух и обра. Последни 20 лека. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и последно ходим. Рептайл планк, както се казва на български, така и не научи как се казва това упражнение. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Минаваме на колена. Отново са прави дланите. Сега малко почиваме. Който иска може да пие вода. Хидратацията по време на тренировка е много важна. Продължаваме нашата загрявка. Така, отново се прави ръдлите в рамената и в таза. Поемаме си въздух, гледащо надолу куче. И сега продължаваме с, както е нарекохме, както нарекохме това упражнение на групите. Първо, голяма мечка. Едно. Като на всяко повторение се стремим петите да докосват пода. Три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и сега 10 малки мечки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и десен крак отива напред. Ляв крак не докосва пода, а прави ритник назад, като гърба е издължен, се леко се попираме на ръце. Гледаме да няма голямо изгърване в гърба, колкото се може да стягате гръбната мускулатура. Едно, в контрашпице стъпалото. Три, четири, пет, шест, седем, 8, 9, 10 и още 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сега вече левия крак докосва пода и правим 20 ритника с десния. 1, 2, 3, може леко да сгънете крака в коляното на този крак, който е с опора на пода. 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, едно. Така, връщаме двата крака са заедно. Отново стъпваме на колена и на длани. Правия гли. И още веднъж повтаряме цялата серия. Започваме от голяма мечка. Едно. Работи коремно-поясната област. Две. Три. Поемаме си въздух, издишаме нагоре. Четири. Пет.
6, 7, 8, 9, 10, малки мечки, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, горе, десен крак напред, ляв крак последва, 20 ритника, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, още 10, 9, дишаме, издишаме, всяко повторение, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, връщаме кръкът при другия и продължаваме 20 с 10 на 1, 2, 3, поне разбрахте, че мога да броя до 20, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и още 10, 9, 8, 7, 6, 5,